Răscuti am acut aia bazuca. Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Гарис Мод Педобер и играем на някаква карта, която буквално според мен е невъзможно Перото да те хване, защото когато падаш, то те телепортва на някъде си и... Често казвам, не знам как може така Педото да... А, what the fuck? Каква търба? Fuck! Не, падам! Shit, къде ще ме фар... Добре. Виждате, в момента ме прати най-отгоре. И... Ау, приятел, че искам аз като теб, стой. Какви са тия тръби тука? Леле, маля, ако се подхлъзна... Ще замина фала, фак. Това ми бърка в очите, бе. Ужас, добре, прескочи го. О, момиче. На най-високото място се... Искаш ли да си най-долу сега, а? А? Искаш ли да паднеш? Падай. Падай, бе. Гледа какво ме гледа. И мига. Като светофаре. Я, се опитам да отида. Какво? Абе, не може да се путам, не? Ноуп. Все едно маска си това, когато влизам в теб. Чай. Стой! Алелуя! Ох. Добре. А така. МС. Стой! Абе, служи купчето! Ей! Служи купчето веднага! Шт! Fuck you! Пусти ли купчето, ей! Бастун! Аз си го хванах? What the fuck? Не, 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 не! Стой! О, боже, нека дърни сме, не мога да се построим един път. Защо не мога да скоча? Ааа, мраз да игра. Чакай. Чакай бе, Димитри, пусни купчето! Пусни купчето, ще ти шибам душата, ще ти шибам. Къде? Къде изчезна? А, брат, ти да не изгуби. А! Добре, стой. Ох, разкари се. Гео, колко е. А, битка с купчета. Не! Идвам заедно с теб. Хвара го. Дали ще дойде с мен? Много купче форми. Добре, поне съм близо. Чай са. Абе, Перото къде е, бе? Тук изобщо Перото ще дойде ли? Добре. Едва ме да се хлъзнах. Абе, защо обаче, когато се опитам да дъкне и да скоча, не се получава? Става някакво междинно. Какво ще направи сега? Добре, прецакахме се. Перото е горе. Мистер Амноум. Афро Съркъс, Афро Съркъс. Пъгарап, пъгарап. Бег от тук. Ужас, така. Ох, купче. Ох, купче, слава на бого. Дара, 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 дара. Не може да се мушта от тук. Поперато ли отвън? Ще горитаме! Въбреците! Ето така. Остави купчето, остави купчето. А така. Затвори се тази врата. Ама нали знаеш, че ако дойде зад нас от тука... има ли вход? Чакай ца. Тома има. Какво ми изкачаш, бе? Как скачаш? Стай, Фокс. Е, да беше истинския. Чакай, ти се зарадвам. Къде ли сте обичате това така? Аз продължавам надолу, стига съм вървял нагоре. А те останаха само 44 секунди. Шит, много лесна победа, бе. Той бил само 4-ма. О, боже мой! Имаме катарач! Май ще не му се путя, да видим ние докъде ще стигнем да слезем по тия скали. Опа! Чакай, аз дори... О-оу, о-оу, много трупове, много трупове. Прати ме на някакво неподходящо място според мен. Ама не знам къде е пет... Оу, какво си ти? Я? Стой! Стой малко, бастунчо. Когато видиш в гръб момиче, когато ти се обърне. Ужас! 3, 2, 1! Виктори! Получих 5 точки за оценяването си. Яко! Ой, аз не съм мръднал. Дано съм петото, дано съм петото, пичове, дано съм перото! Че тук няма да умра. Аз съм господ! Yes! Yes! Айде сега! What are you doing, man? Сега ще ви шибам.
3, 2, 1. I'm free. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Ah, to tchu dobra. Aj to me preskoči. No, no lesno. Očekajte. Očekajte, iskam tuka. Iskam tuka. Zašto me prati samo mena majna to si? Oho, pumpao čo je atka. Atka, atka. Hja! Ajde. Kakvo? Še me bukirate? Oh fuck, bukirah me nisina. Stoj, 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 stoj. A sam na kuva. Idvam odgore, idvam da te hvana. I tebe, i tebe. O, no, trškak vi. O, da. Osim ubistva. Ajde. Mickey Mouse, minak li ti prez glavata, a? Smačkak li te? Smačkak li te, brat? Как не ме виждат? Как не ме виждат? Как не ме виждат? Как не ме виждат? Идвам степ. Къде те прати? Иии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 и
Защо ме праща се на едно и също място? Оу, лейди. Ева така. Не ме чува, не ме чува, не ме чува, не ме вижда, не ме чува, не ме вижда. А какво за бога? Къде се запърках аз? Тая карта е много проклета. Често да ви кажа. Много е проклета тая карта. Тук няма реално как да бия някой, ако той постоянно се хвърля. Нали, трябва да внимава с хвърлянето, защото има живот все пак. Ама... все пак тръщнах 8 човека, с които съм горд. Горда мечка, педофил. О, бе, подхлъзнах се да се шибам аз, като масло се хлъзгам. Той защо тича толкова с бързо, бе? Предсака ли си, идиот? Ау! Мисли ме за толкова некадърен. Леле, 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 брат. Аз не съм ти тука вчерашна мечка. Ей. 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 Ей, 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 ей! Ще ви взям, ще ви взям, ще ви взям. А тук, а тук. Фродо, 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 Фродо! А, момиченце, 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 момиченце. Мани го Фродото, мани го Фродото. Оооо, ес! Ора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 рarar Идвам за теб, идвам за теб, идвам за теб. Ели си, къде си? Мас, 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 мас. Това става ли? Ноуп. Еее, докоснахте шит! Коти! Фродо загина. Така, направихме 12 убийства. Holy moly. Аз съм на 10 кръв обаче. Аз съм на 10 кръв и не мога да си позволя да падам. Не, не, не! Дайт. Какво стана? А, победиха, да. Обаче губих 13 убийства! Yes! Най-добрата мечка. Няма човек друг с 13 убийства. Оу, да. Супер, така. Да видим сега колко ще оцелем и този финален рунд. Дали ще успея да оцеля до края? Хм. Така. Да видим. Яра тауна, за да взема 5 точки бонус. А! Ей! Как ще се забра право в тебе? Ааа! Да ти фака ми късмета! Не, някой ме прокле! Някой ме прокле! Ужас! Ей, пичове, това ще бъде всичко от това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате. Да оставите ви коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите до описанието и бъде, че гляхте. Бабай!